Здравейте хора, аз съм Лансър. Днес ще ви покажа как да си направите супер як YouTube банер. Снимка, която изписва, че е твърде малка. Това се случва и е проблем на много от хората в YouTube, които искат да си направят някоя снимка, но им изписва, че е твърде малка. Значи моята снимка по принцип не е базирана на това, обаче значи аз тук ще запазя снимката, защото ако не я запазя, какво ще се бъгне. Ето ми е снимката. Не, от това къде? Ето я. Даже ти ще го махна. Напиша тук снимка. Фак. Снимка пишем. Тия неща не ги гледайте. Това ми е скина. Така, примерно трябва да изписва и сега ще вземем някаква тъпа снимка от някъде си. Пишем примерно... Пишем това. Какво пишем? Пишем примерно това. И някаква снимка супер дребна, примерно и та. Не. Та. Повечето хора би трябвало така да си сложат. Зависи какъв иска да има акаунта. И натискат тук редактиране. Изберете снимка от компютъра си и се намират, нали, натискат Ingress. И гледайте сега. 250 на 250. И тогава какво правим? За да го правим, той трябва да натиснем върху снимката и отваряме с Paint. След като отворим с Paint, натискаме Home, Resize. Тук пишем 250 на 250. Като напишем 250, снимката се оголемява. Отиваме на файл, Save като отидете на Desktop. Натискате Replace и тадам, като ви е оголемена. За да видите, че този номер става, трябва да отидете и отново да се опитате да я качите. И ето, номера се получи. Елементарно, лесно, право чудно колко е лесно, но на мен сега гледайте. Ето. Обаче аз ще си я махна, тъй като трябва да си сложа моите си. Има и много други начини как да си направите easy снимка. Но аз в принцип сега ще ви покажа как да си направите такава. Ето аз я смалявам както си искам. Но ако искате, може да сложите така. Така е много яко. Поне според мен, защото се вижда само лицето. Сега известно време няма да ви се реплейсва. Ресвайте. Ако не ви се ресва, постоянно трябва да ресвате постоянно. Аз после ще видя. Така. Ето го първия начин, как да си оправите снимката. Така. Втория начин е да я направите. Лично аз бих избрал начинът, който е следния. Отивам в нова скин. Това е за премиуми. Не е за премиуми. Отивате в нова скин. Примерно, ето го нова скин. Сега ще ви покажа. Сега пишем. Да, ето то си личи. Кое е това? Кое е скина? Ето го скина. Примерно, защото сега на мен ми се е багнясал така и свети черно тук. Ето, натискаме търси. Примерно. Честно казано, моя скин е... Кой беше, бе? Един от той или беше така. За гейминг. Ето го. Ето го стария ми скин. Но, примерно, избирам ето. Примерно, слагам то.
Не, така, влизам си, избирам тук някакъв скин, какъв ми падне. Ето, отивам на Lopers. Аре бе, той не са ли реплейсна бе? Така, отивам на Looper и тук, както виждате, има огромно разнообразие. Лично аз бих ви препоръчал ето тази. Тази. И примерно сваляме си една от тия. Отиваме тук. Това е моята лична. Тя се намираше, къде беше бе? Сега забравих къде беше. Избират си една от тия про снимки. Аз съм си избрал моята си, която можете тук да намерите. Сега ще ви покажа къде я бих взел. Аре бе, къде е бе? Word Game. Добре, свалят си една от тия и я сваляте на тази резолюция. След като я свалите, отивате в YouTube. Отивате на YouTube. Майки ще бе, пак ли та? Ето и много ма дразни. Добре, и натискате тук редактиране. Сваляте файла, който пише там. Който пише... Да, и ето. Може да си сложите каквото си искате снимка. Така. Да пристъпим към следващото нещо, което исках да ви покажа. Следващото нещо е как да си направите готина корица с Photoshop. Photoshop е една приятна програма за ползване, ако знаеш как да я ползваш. Ако не знаеш, твой си проблем. Сега днес ще ви покажа само как да си направите така подобна корица. Пишете Minecraft или... Така, пишете Minecraft. Така. Трябва да имате Photoshop. Той се тегли от замуна, много е лесно. Ще пусна линк. Значи, пускате си Photoshop. Моята е КК. Защото Photoshop CC, защото аз лично ми е най-лесен за ползване. Така, напишите Minecraft Free Banner Template и си избирате един от тук. Би трябвало в описанието да има линк да си изтеглите. След като си изтеглите, натискате Open. Отваряте файла, който е PCD. И тук виждаме няколко неща. За да си напишете името, аз лично не знам точно как става така това да се направи, защото така, значи трябва да си скриете your name и тия. За този темплон ще има линк в описанието. Така, маркирате, избирате подходящ цвят, като и пишете примерно Lancer Gaming CSGO примерно. Чайте сега, аз трябва да намаля това фотовете тук. Добре, значи аз намалям лично моите футове, защото така много голям. Ето примерно. Чакай да напиши. 72. Така. Маркирате. Пишете Lancer. Какво става, бе? Защо съм такъв сляпак? Така, Lancer.
И така. Примерно пишете си това така, натискате файл, Save As и примерно, дай ми го спомена, не, пишете баннер YouTube. Правите файла да е на PNG, Save. Окей. Ето ви. Ето ви корица. Къде е сега? Ето го баннер YouTube. Искате окей. И след това тадам. Ето. Така, надявам се клипа. Ето така. Трябва да ви се реплейсне. На мен ми изглежда така добре. Аз имам и аз какво да поправя. Това беше от мен. Надявам се клипа ви е харесал и довиждане.